Здравейте, любители на перфектно боядисаните стени! Днес ще ви покажа как да постигнете безупречно прави линии и лесно да боядисате под корниза с помощта на нашата специално скосена четка. Този инструмент е незаменим за всеки, който цени прецизността и качеството. Един от най-трудните моменти при боядисването е работата под корниза, така че бъдете внимателни. Скосената четка е проектирана точно за такива ситуации, трудно достъпни места. Както виждате в момента, качествената четка, която е скосена под ъгъл, позволява лесно боядисване в самия ъгъл между двете стени и перваза. Нейният уникален дизайн позволява да слезнете максимално близо до касата на вратата и да не я нацапате. Както виждате, скосената форма на четката осигурява пълен контрол и позволява да създадете чиста права линия, дори в най-неудобните места. Искам да вметна нещо допълнително. Много е важно, когато отсичате, да бъдете търпеливи. Освен за работа под корнизи, тази четка е идеална за създаване на перфектни прави линии. Независимо дали боядисвате около прозорци, врати или просто искате да разделите цветовете на стената. Скосената четка ще ви помогне да постигнете професионални резултати. С тази четка дори и начинаещите могат да постигнат прави линии. За да постигнете най-добри резултати, е важно да използвате качествена четка. Ето това е четката, с която работим във видеото. Четка за отсичане. Страхотна четка наистина. Казвам го като го завършен професионалист с много годишен опит. Някой, ако иска да си закупи четка, bulgarprogress.bg.